Здравейте всички! Добре дошли в Admitad Academy. Казвам се Анна Головащенко и съм Country Manager България в Admitad. Днес ще разгледаме първите стъпки в Admitad, а по-точно как да се регистрирате в нашата система. Въпреки че изглежда, че трябва да вмъкнете много информация, регистрацията всъщност е много бърза и проста. Ще споделя екрана си и ще ви обясня стъпка по стъпка как да се регистрирате. Ние сме на основната страница на уебсайта на Admitad и сега трябва да намерите бутона за регистрация на издатели в горния десен ъгъл. Минаваме. Добре, да започнем регистрацията. В началото трябва да напишем името и фамилията си. Пиша своето име и фамилия. След това посочваме имейл. Препоръчвам ви да напишете истинския си имейл, тъй като това е основният канал за комуникацията ни с издателите. Посочвам моя имейл. След това измисляме логин и парола. Нека да бъде моята поща. Да го помня по-лесно. И си измислям парола. После системата предлага да се запознаете с условия на издатели и правила за поверителност. Сега няма да го правим, но ви препоръчваме да се запознаете с тях. Ако имате въпроси, можете да пишете на личния си менеджер или да попитате поддръжка. Предположим, че сме ги прочели и се съгласяваме. После системата ви предлага да се съгласите да получавате имейли. Препоръчваме ви да се съгласите. Ще получавате информация, свързана само с рекламодатели, с които работите. Тоест релевантна. Може да е за нови рекламни кампании, за промокодове и друго. Със сигурност ще бъде полезно за ползотворното ви сътрудничество с рекламодатели. Съгласяваме се и продължаваме. След като попълните тази форма, ще получите писмо на пощата, която посочвате и трябва да потвърдите регистрацията си. Минаваме и потвърждаваме регистрацията. Следващата ни стъпка е да изберем по кой начин ще печелим. Предположим, че ще бъдат социалните медии. Можете да изберете няколко вида социалните медии. Ще изберем Facebook. Сега трябва да посочим рекламния си канал. Създадох една група, която да посочим. Модни дрехи с намаление, където евентуално мога да поствам линкове. Слагам линк, слагам названието на самата група. И готови сме с регистрация. В следващото видео ще покажем как можете да променяте настройки в личния си акаунт. Примерно да изтривате рекламните канали или да посочвате методи за плащане и така нататък. Това е всичко за сега. Желая ви ползотворен ден. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и до скоро. Чао, чао!